Това е суров материал от дело номер 1, процеса срещу Тодор Живков, където виждаме Бойко Борисов като охранител. Който накрая, ето, сяда зад волана и подкарва колата. А сега Бойко Борисов охранява Негово Величество при паметното му връщане в България. И отново се качва зад волана, но този път виждаме, че марката на колата е различна.